Скъпи мои земляци, обични мои българи! За мен е голяма радост да съм с вас в този празничен ден, нашият празник, Денят на бесарабските българи. Празникът, учреден през 1938 година от първите бесарабски българи, завърнали се след освобождението в България и участвали в строителството на Нова България. Именно за това Денят на бесарабските българи е преди всичко ден, който обединява тези, които са останали извън България, и тези, които са вътре в нея. Затова за мен е огромна радост и гордост, че съм една от първите осъществили мечтата на нашите деди, на поколения българи в Бесарабия, да се завърнат един ден в прародината. Но не е само това. Това е само една лична радост и лична гордост. Другото, което ми позволява да се изправя пред вас в този празничен ден, е, че за тези повече от 25 години в България съм допринасяла с каквото мога за това сближаване, за това да престанем да се чувстваме там и тук, в и извън България, а да бъдем едно цяло. Правила съм го това в Агенцията за българите в чужбина и вече 10 години го правя от екрана на предаването Облачеле бяло. И тук идва възможността ми да ви честитя вече не в личен план, а от името на екипа на предаването Облачеле бяло. Предаването, което е единствено в българския ефир, изцяло посветено на проблемите на взаимодействието между българите в България и тези извън нея. Предаването е една голяма част от ефира, на което заемат, разбира се, по право и бесарабските българи. И накрая бих искала да ви поздравя и от името на една новосъздадена организация. Организация, която нарекохме Център на бесарабските българи и която създадохме ние. Тези, които от дълго време живеем в България. Тези, които сме минали през всичките етапи на установяване тук в България. Които сме минали през всичките трудности на това да се почувстваме в България като у дома. И които вече имаме силите и възможността да помогнем и на другите да направят това. Центърът на бесарабските българи е учреден само преди няколко месеца, но вече с пълна сила набира енергия и вече има много свои съмишленици и много свои почитатели. Много хора, които са повярвали в нас, които вярват в нашите имена и в нашите възможности. Центърът на бесарабските българи е организация, която си е поставила за цел да бъде не мост, а да бъде една жива връзка между българите в България и тези, които все още са в Бесарабия. И тези, които в Бесарабия искат да бъдат част от България. Тези, които смятат, че не е необходимо да живееш в България, за да си българин. Денят на бесарабските българи обаче е и празник. Празник, в който да се повеселим. Празник, в който да пеем нашите български песни, да играем нашите български хора. И затова в този празничен ден, днес, когато всички сте се събрали именно за това, и аз искам да ви поздравя с една, разбира се, любима за всички ни песен. Но този подарък, тук имам една изненада и за вас, и за зрителите, и за един много специален човек, който седи в момента в залата. И този човек е моят баща. Моят баща Димитър, който именно днес, на 29 октомври, има рожден ден. Така че песента, която съм подготвила за вас и която изпълнява една също бесарабска българка, едно много слънчево дете от нашето близко село Заря, да бъде поздрав за всички вас, които сте в залата, и за моя баща Димитър. Честит рожден ден, татко! Честит рожден ден на всички българи в Бесарабия! Кажи
не чули майка да говори, не видяли бащини ми двори и не чули майка да говори. Що ли прави моето чедо мило, с чужди хора, чужди хляб делило? Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. Ти кажи, облаче ли бяло, жив и здрав, че тук си ме видяло. И носи от мене много здраве, много мина, минечка остана, наближава в село да се вирна, майка да придирна, наближава